Не мисля, че съм изпитвала по-голяма болка в живота си. Честно казвам, не мисля, че някога ще изпитам по-голяма болка от това. Една от най-добрите състезателки от националния ансамбъл на България и любимка на феновете Цветелина Стоянова е в Пирогов. Я пак. Аз вярвам, че макар да е много трудно, винаги може да се намери решение на такъв тип проблем. Въпросът е, че трябва да знаеш към кои хора точно да се обърнеш. Ей, знаете, Петкинта ми е обещала, мали! И това също беше един тежък период, през който преминах. Да се откъсна от повече от 20 години в една сфера. Да загърбя и да започна нещо коренно различно. И ми беше трудно и все още търся себе си и това, което ще ме прави истински щастлива. Но съм направила първата крачка и не мисля да се връщам назад. И няма да забравя болката в очите на семейството. Истината е, че въпреки всички трудности, през които ми се наложи да премина, днес съм щастлива и благодарна. Гледам напред с вяра и надежда, а назад само с пулка и прошка. Отваряла съм прозореца, но честно казано не съм събрала силите и смелостта да погледна надолу.